Защо Бог изгони човека от градината? Защо Бог го направи? Може би си казваш, нали, Бог е любов. Ако Бог е любов, защо изгони единствения човек на планетата? Не просто градината беше пълна с хора и 5015-ият Адам сбърка, айде напускай. Не, беше единственият на планетата, който ясно говори, че Бог не прави компромис, дори да си единственият, ако просто твоят източник на твоето хранене е лошото дърво, нямаш място в градината му. Разбирате ли ме? Лошото дърво, дървото на доброто и злото, покварява. И това е сериозен проблем. Това дърво буквално го няма на земята. Но това дърво е реално също на земята. Не като визуално да го видиш. Но той е тук и той е там. И кога разбираме, че някой е изял от него, когато виждаме плодовете в живота на човек. Схванахте ли? Така че много е важно. Много е важно да знаем защо Бог изгони човек от градината. Бития 3 глава 17 стих. До 19 ще четем. А на човека каза, понеже си послушал гласа на жена си и си ял от дървото, за което ти заповядах, като казах, да не ядеш от него. Проклета да бъде земята поради теб. Със скръб ще се прехранваш от нея през всичките дни на живота си. Тръни и бодили ще ти ражда и ще ядеш полската трева. С пот на лицето си ще ядеш хляб, докато се върнеш в земята, защото от нея си взет, понеже си пръст и в пръста ще се върнеш. От 22 стих, пак на 3 глава от Битие, до 24 ще продължа да чета. И Господ Бог каза, ето човекът стана като един от нас, да познава доброто и злото. И сега да не простре ръката си да вземе от дървото на живота, да яде и да живее вечно. С това Господ Бог го изгони от Едемската градина, да обработва земята, от която беше взет, и изгони човека и постави на изток от Едемската градина херовимите и пламения меч, който се въртеше, за да пазят пътя към дървото на живота. Вие виждате историята накратко. Какво се е случило, когато Бог му каза, не дей от това дърво да ядеш. Той престъпи, така се каже, волята на Господа, заповедта на Господа. Не се покорил на Бога. Изядоха този плод, забраненият. И Бог каза, ето, той стана като един от нас да познава доброто и злото. С това трябва да го изгоним, да не би да посегне и да яде от дървото на живота и да живее вечно. Сега, някой от вас може би си казва, искаш да кажеш, че Бог не иска човека да живее вечно. Не, напротив. Вечният живот, който Бог има желание да ни го даде и ни го е дал, в Сина, който повярва и приема Христос, има вечен живот. Тоест, вечният живот започва да тече от секундата, в която ти приемаш Христос. Така че ние виждаме, че Бог иска да ядеш от дървото на живота, който дава вечен живот. Но защо в случая Бог забрани на човека, който се провали, да не би да яде и да живее вечно? Ще ви кажа, защото той преди това е ял от забранения плод и в него вече царуваше греха. И ако беше посегнал да яде от дървото на живота, човекът вечно щеше да живее в грях. Нямаше да има трансформация. Но нещо трябваше да се случи, което се случи преди 2000 години. Бог изпрати сина си, проля кръвта си, изцели нараненото, спаси погубеното
възстанови разрушеното и каза, свърши се. Елате при мен, каквито и да сте, и аз ще ви дам почивка. Кога? След като Христос отиде и постави нещата по правилният начин. Тоест, първият Адам разруши всичко, последният Адам дойде и възстанови всичко. В първият Адам, в лицето на първият Адам, никой няма право да яде от дървото на живота. Но в лицето на последният Адам, всеки е добре дошъл да яде от дървото на живота. Ясно ли е? Когато Бог е казал на Адам да не яде от това дърво, той не го послуша. Вижте какво се случва. Проклета да бъде земята поради теб. Тоест, където и да ходи Адам, или където и да е ходил, понеже вече не ходи на земята, където и да е ходил, земята ставаше проклета поради словото, което Бог изговори върху него. Където и да е ходил, каквото и да е правил, земята под него беше проклета. Бог е казал, понеже той е станал един от нас, и да не би да посенге да яде от дървото на живота и да живее вечно. Затова Бог го изгони. Тоест, едната причина Бог да изгони човека е да не яде от дървото на живота и да живее вечно в греха, защото преди това той вкуси от забранения плод. Тоест, за да имаш право да ядеш от дървото на живота, трябва да минеш през Христос. Затова Исус казва, никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Тоест, трябва да минем през кръвта на Исус, за да достигнем до този живот, до това дърво на живот. В момента, когато Бог изговори слово върху него, земята да бъде проклета поради теб, няма да е плода си. Тоест, представете си, ако Бог беше оставил Адам в Едемската градина. Какво ще да се случи? Едемската градина ще да бъде проклета. Земята в Едем ще да бъде проклета. Затова Бог изгони, защото откъдето минава Адам, земята става проклета поради словото, което Бог изговори върху него. Ето защо е важно. Покварения човек, стария човек, да няма нищо общо с тебе. И да го няма до тебе. Проблемът обаче, че в мнозина църкви ние нямаме само новия човек, който е в образа на Христос. Ние имаме в множество, бих казал, църкви от падналия човек, от стария човек в християните, между християните, живота на християните. И затова, ако виждате различия, съдене, омраза, брат убива брат, разцепление, няма съгласие. Т.е. защото битката е между човекът с новия образ, който е Христос, и човека с все още старият образ, който е падналият Адам. Това е причината защо Бог изгони човека от градината. Да не се докоса до дървото на живота. И понеже той вече изговори слово върху него. Земята да бъде поради теб проклета. Няма да даде силата си. Представете си, Бог го оставя в градината. Там също има земя. Откъдето минава Адам, всичко ще да бъде проклето. Ето защо трябва да си отворите очите. Да внимавате. Много да внимавате. Кой е източникът на вашата храна? И като говоря за храна, не говоря за храната от Лидъл. Кой е източникът на твоята храна? Откъде черпиш храната си? Много зависи от кое дърво черпиш. Такъв образ ще имаш. Ако черпиш храната си от забранения плод, от дървото на злото и доброто, няма да се преобрази Христос в твоя живот. Но ако ядеш от дървото на живота, Христос, който е новият образ, ще расте в теб. Ето защо е много важно
да знаете кой е източникът на твоята духовна храна. Защото отровената храна, забранената храна също е духовна. Бог изгони човека, запишете си, защото се провали. И Бог не просто изгони Адам, а Бог изгони стария човек на Адам. Бог го изгони един път от себе си, втори път Бог го изгони от пределите си, от градината. Защо не му даде Бог да яде от дървото на живота? Бяхме казали, че ако яде, ще живее вечно в грях. Защото нямаше жертва. Но искам също да си запишете, че Бог не му даде да яде от дървото на живота, защото няма смисъл. Пиши, тире, няма смисъл. Защо? Защото стария човек не подлежи на промяна. Стария човек никога не подлежи на промяна. С това не се опитвайте да променяте стар човек. Като говоря стар човек, не говоря за години като възраст. Когато говори за стария човек, когато Библията говори за стария човек, говори за старото паднало естество на Адам. Той не подлежи на промяна. Ако да кажем, можеше Бог да възстанови този стар човек, нямаше да го изгони. Щеше да го стави, да го ремонтира, да го трансформира, да направи нещо по въпроса. Но ясно и категорично показва, че този човек, стария човек, не подлежи на промяна. Той разбира само от едно – разпъване на кръст. Мястото му на стария човек не е в църквата. Нито е в твоя дом, а на кръста. Стария човек, мястото му е на кръста, не в църквата. Проблемът е, че често пъти той е в църквата и затова се създават главоболия. Случват се прелюбодейства, кражби, лъжи, измами, ръцепления, защото просто дадохме достъп на стария човек в дома на Господа. Мястото му на стария човек не е в дома на Господа, а на кръста. Чухте ли ме? Кажи на кръста. Римляни 6 глава, 6 стих. Казва се, но знаем това, че нашия стар човек беше разпънат с него, за да се унищожи тялото на греха, за да не робуваме вече на греха. Виждате ли? Стария човек е разпънат. Мястото му е там. Мястото му е там. Колосяни 3 глава, от 8 до 10 стих. Но сега отхвърлете вие всичко това. Гняв, ярост, злоба, хулене, срамотно говорене с устата. Не се лъжете един друг, понеже сте съблекли вече стария човек с делата му и сте облекли новият, който се подновява в познаването по образа на този, който го е създал. С две думи. Отхвърлете гняв, ярост, злоба, хулене, срамотно говорене с устата. Не се лъжете, понеже сте съблекли стария човек. С две думи. Всички тези неща, които съм изредил, като гняв, ярост, хулене, злоба, срамотно говорене, лъжи, е дело на стария човек. Схванахте ли? Е дело на стария човек. Когато виждате някой да е злобен, да говори срамотно, да хули, да има ярост, гняв, да лъже, пред тебе просто е застанал стария човек. С това трябва да направите всичко възможно да опазите живота си. Понеже стария човек покварява всеки, до когото се докосне. Поради това земята ще бъде проклета. И където е ходил Адам, всяка стъпка, която е стъпил, където и да е, всичко ставаше проклето. Кръста е точката на трансформация. Кръста е мястото на телепортиране от зло в добро, от черно в бяло, от тъмнина към светлина, от смърт в живот. Това е мястото, откъдето никога
не трябва да се отфокусираме. Ето защо Павел казва в Галатяни 3 глава. Кой ви омая пред чието очи Исус Христос е бил ясно очертан като? Не като рибар, не като изцелител, а като разпънат. Най-важно е да познаваш Христос не като изцелител само, не като твой снабител само, а като разпнат, понеже там е трансформацията на цялото човечество, включително и на теб, понеже надявам се, че признаваш себе си за човек, нали? Там е твоята трансформация. Така че стария човек е бил разсъблечен, разпънат, Римляни 6 глава 6 стих, Колосияни 3, 8 до 10. Но сега отхвърлете, виждате ли? Понеже стария човек е разпънат, нищо, че е разпънат, врагът ще се опитва да използваш симптомите на този стар човек или делата на този стар човек. И затова, виж какво казва апостола, отхвърлете го, не го приемете. В момента, като го приемаш, ти всъщност приемаш езикът на стария човек, начинът му на действие на стария човек, всъщност ти си взел човека обратно от кръста. Ако някой се пита, добре, нали е разпънат, защо тогава обратно нещата се случват? Често пъти християните отиват и си взимат от кръста стария човек, който Христос го разпъна. Ще кажеш, как става буквално? Когато ти трябва да лъжеш, по-бързо да снабдяваш нуждата ти, това е сваляне на стария човек от кръста. Когато окото ти просто е толкова желателно, че искаш да пожелаеш нещо, някой, това е начинът, по който ти буквално взимаш този стар човек от кръст. Когато искаш да пипаш чужди пари, да крадеш, да лъжеш, да мамиш, това е начинът, по който буквално ти сваляш човека от кръст. Този стар човек. И ти се обличаш с него. Това е начинът. Ефесяни 4 глава, 22 стих до 25. Що се отнася до предишното ви поведение, вие сте съблекли стария човек. Виждате ли? Ние сме го направили как? Благодарение на Господа, когато Той разпъна себе си, Той разпъна нашия стар човек заедно с Него. Ма как бе ние не бяхме дори родени? Това е красивото, че Бог е направил нашето спасение без нас да ни има там. Как тогава всичко това автоматически идва върху нашия живот, когато го приемаме? Когато го приемаме, ние приемаме целия пакет. Целият пакет. Спасени, буквално трансформирани от царство на тъмнината в царство на светлината. И автоматически старият човек остава там. Единствено, ние правиме погребение на този стар човек. Ние отиваме на неговото погребение. И това е волното кръщене. Погребаме го там и оставяме. Но когато хората имат нужда от услугите на този стар човек, те си позволяват това. Когато си го позволяват, те буквално свалят този стар човек от кръста и после живота им става по-лош. Ефесяни 4:22-25. Що се отнася до предишното ви поведение, вие сте съблекли стария човек, който тлее в измамните страсти и бивате обновявани в духа на своя ум. И сте облекли новия човек, създаден по образа на Бога в истинската правда и святост. Това е Христос. Затова, като отхвърлите лъжата, говорете всеки с ближния си истината. Тоест, отново ни показва, че лъжата идва от стария човек. Това е в поведението на стария човек. Това казва отхвърлете, защото в момента, ако приемете и действате и лъжете, вие всъщност не говорите истината, понеже Христос е истината. Така ли? Колко пъти сте чели в Библията, че Исус казва, а вашия баща е бащата на... Виждате ли? Ето защо на врага, на дяволът, християните са удобни за дяволът, когато не са духовни, когато са плътски, когато са плътски, всъщност са се облякли с стария човек. Стария човек е уникално удобен за дяволът да влиза в него и да направи поразие. Разбрахте ли? Християните са удобни на дяволът, когато са плътски. Когато са плътски, те са всъщност в старото естество, в стария човек. Добре, ще го кажа по друг начин. Когато Бог е казал на Адам, в деня, когато ядеш, непременно ще мреш. Помните ли?
Отговорете ми, помните ли? Но ние не виждаме буквално да умира. Всъщност, какво е умрял от него? Духът му. И когато духът му умря, какво остана от този Адам? Душата му и плътта. Това е удобно на врага. Той там се е целял. Така че, когато си просто душевен, когато си само душевен, ти си добър човек. Такъв беше и Лот. Затова, ако не се лъжа, Петър казва, че Лот, който измъчваше праведната си душа, не се каза праведният му дух, а праведната си душа. Защо си измъчваше душата? Понеже беше в лоша среда. Извинявай, Лот. Защо трябва да си измъчваш душата? Що не напускаш? Какво правиш там? Ама аз си измъчвам душата от тия хора. Добре, какво правиш там? Махни се, ще видиш как няма се измъчваш. Хората, които са просто душички, душевни, те са само добри. Но добрите хора не отиват в небето. Добри хора също ще ходят в ада. Защото в името на доброто ние не отиваме на небето. Ние отиваме на небето. Чрез вяра. Христос. Нашата вяра в Христос ни кара в небето. Защото сме го приели, а не наша добрина. Това не означава да не бъдем добри. Това не означава да не направим добро. Но разберете, когато Бог е казал, в момента, когато ядеш, ще умреш. И той умря духовно. Когато умря духовно, ето го старото естество, който започва да активира всякакво зло от тада върху всеки, с когото се свързва. Така че много е важно да отхвърлите симптомите, симптомите или речника, или делата на стария човек. В противен случай, обратно го сваляте от кръста. И отивате още в началото на началото. Земята поради теб ще бъде проклета. Каквото и да направиш, нищо няма да се случи. Не случайно има хора, които се самоубиват. И говоря дори за християни. Има християни, които са разочаровани, разведоха се, разбиха си семействата, разочаровани, застанаха срещу Бога, плюят срещу Бога. Защо Бог не ги благославя? Как Бог да благослови стария човек, който се поквари и застана срещу Бога? Бог не благославя старият лъжец. Може да ви го покажа в лицето на Яков. Яков беше по тази форма. Яков буквално на еврейски означава мошеник, лъжец. И когато Яков се е борил с Бога, и знаете ли, що се е борил? Той не се е борил просто, той се е борил с него. Каза, докато не ме благословиш, няма да остая. Виж каква му е била борбата. Тоест, понеже Яков като лъжец се е борил с брат си, борил се с баща си, борил се с чичо си и се казал, мога и с Бога. Само, че не е могъл. Бог му счупи, не е могъл да ходи. Трудно ходеше. Тоест, забави му ходенето или бягането, когато срещне брат си да не бяга, защото той обичаше много да бяга. Някои хора си решават проблемите с бягане. Бог ще ти забави бягането, за да ти усъвършенствува вярването. Когато сме съблекли стария човек, Адам, съблякохме и неговите проклятия, които бяха изговорени върху него, когато се съпротиви на Бог и не се покори. Бог каза, поради теб земята ще бъде проклета. Помните ли? Така че, когато сме съблякли стария човек, ние съблякохме и тези проклятия. Защото сме се облекли с новия човек, Христос, върху когото са всичките благословения. Са, разбирате ли, дори по това ще разберете с кого сте облечени. Върху вашия живот нещата влизат мрачно, тъмно, от проклятие в проклятие. Тоест, защото си под властта и авторитета на този стар човек, а този стар човек, неговото наследство е земята поради теб ще бъде проклета. А ние всички ходим върху земята. Ние не ходим във въздуха. Така че е много важно под кой авторитет си. Старият човек или новият човек. Ако си под авторитета и властта на новия човек, който е новият образ, Христос, повярвай ми,
И излизането ти и влизането ти ще бъде благословено. През него ще влезеш и ще излезеш и паша ще намираш. Понеже той е твоят пастир. Няма да останеш в нужда. На английски повече ми харесва. The Lord is my shepherd. I shall not want. На български означава Господ е моя пастир. Аз няма да искам. Защо? Всичко имам. Така че, когато сме съблякли този стар човек, ние съблякохме и тези проклятия. Проблемът е обаче, ако се опитваме да използваме услугите на този стар човек, за да си оправим положението, ние автоматически взимаме стария човек от кръста, но ние не взимаме само стария човек от кръста, ние взимаме и онези проклятия, които са били изговорени върху него. Па ти после си вързвай, вързвам проклятие, чародейство, наследствено, не знам, вижте, аз вярвам в тези работи, аз ги вързвам, вие го знаете и се молим за това. Но ние можем от сутрин до вечер да си връзваме проклятия, но ако си върнал стария човек от кръста, за да използваш услугите му, да лъжиш, да крадеш, извинявай, земята по теб ще бъде проклята. Може да станеш сутрин рано, да се пребереш късно, да се опиташ да правиш пари, да си върнеш заема, да си оправиш семейство. Никога това няма да се случи. Защото няма промяна и не може да има промяна в стария човек и няма никакво благословение. Стария човек не подлежи на фиксиране, на промяна. Не се опитвайте да променяте. Ако сте виждали хора, които правят разни неща и то християни и си казваш, Господи, този човек не се променя. О, този човек не се променя. Не се опитвай да го променяш, защото стария човек не се променя. Единственият начин, по който може да се реши проблема, трябва да го заведеш на кръста. Достави там стария човек, и животът му ще започне по нов начин. Когато се опитваш да вземеш услугите на стария човек, ти не взимаш само услугите, ти взимаш стария човек от кръста. Това е начинът, по който го взимаш, но не взимаш само стария човек. Взимаш всичко това, което той е носил като проклятие. И не само. Вие взимате не само проклятията, изговорени върху стария човек. Но вие взимате това, което той не може. Стария човек не може някои неща. Стария човек не може някои неща. Трябва да ги запишете, много са важни. Стария човек не може да се моли. Ако някой е видял в Библията Адам да се моли, покажете ми го. Ако вие се опитвате да използвате старите услуги на стария човек, за да си оправите положението, вие сваляте стария човек от кръста, който Христос разпъна пред 2000 години. Вие не сваляте само стария човек от кръста. Вие взимате проклятията изговорени върху него, когато Бог каза земята, поради теб ще бъде проклята. Където и доходиш, няма да има благословение, ще има проклятие. Но не само. Ти освобождаваш всичко това, което стария човек не може. Номер едно. Стария човек не може да се моли. Стария човек не може да хвали Господа. Някъде да сте видяли Библията Адам да хвали Бога? Стария човек не може да се покланя на Бога. Някъде да сте го видяли това да го направи? Стария човек не може да прощава. Когато Бог дойде в градината и каза, Адаме, къде си? Скрих се и се оплаших, понеже съм гол. Кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял от дървото. Ами жената, която ти си ми дал. Един път вини жена си, втори път вини Бога. Тоест, някъде да видите прошка. Ако в него, в стария човек имаше прошка, нямаше да каже това на Господ. Ще да каже, Господи, аз съм виновен. Моля те, прости на съпругата ми, прости на мене. Поемам отговорност. Но той не го направи. И аз вярвам, че когато Бог даде градината и е казал, Адаме, къде си? Аз вярвам, че Бог е очаквал от Адам да дойде и да каже, прости ми. Но той не го направи. Знаеш ли, кой поправи грешката му? Последният Адам. На кръста. Татко, прости ми. Стария човек не може да общува с Бога. Не може.
Ако можеш да общува с Бога, Бог няма ще го изгони. Стария човек не може да се извинява. Адаме, къде си? Ами скрих се. Ами жената, която ти ми даде, ти си виновен и тя. Някъде да виждаш, Господи, извинявай, съжалявам, покаявам се, прости ми, аз съм виновен. Стария човек извинение няма. Ако виждате хора, които не само, че не се извиняват, а даже мислят, че добре постъпват, те са облечени стария човек. Стойте далеч от тях. Стойте далеч от тях. Стария човек не може да бъде честен. Адаме, къде си? Скрих се. Стария човек обича да се крие. Стария човек обича да крие неща. Добре, погледнете ме, погледнете ме, погледнете ме. Как мислите, че Адам и Ева са яли от забранения плод? Скришом. И бързо. Да не ги види Бог. Скришом. Така че хора, които крадат за да оцеляват, те ги правят скришом. По нечестен начин. Стария човек обича скришом да си прави нещата. Той няма честност. Няма отчетност. Ако виждате хора, които не могат да бъдат отчетни пред другите, ще кажете, за какво път трябва да бъда отчетен? Трябва. Всеки човек трябва да бъде отчетен пред другия. Ще ви кажа защо. Например, да започнем от семейството. Ако жената си ходи където си иска, а има семейство, има мъж, има деца, прибира се и мъжа, примерно, пита, бе, жено, къде си цял ден те търсих? Абе, пак на тебе ли ще кажа, какво правя? Гледай си работата. Това не е отчетност. Значи, тя не признава това семейство за семейство. Как така няма да дадеш отчет? Къде си била? Или мъжа отива навсякъде, по 2-3 дена го няма и се прибира и жената казва, мъжо, къде беше? Бе, ти ли ще ми кажеш? Не, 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 не. Ако ти не дадеш отчет, почваш да вкарваш съмнение в семейството, че ти нещо правиш зад гърба на това семейство. Виждате ли? Така че в църквата по същият начин, ако всеки си прави каквото иска в църквата и не даде отчет на лидерството, това не е семейство. Добре, дай да хванем човек, който има работа, има шеф над себе си. Шефа му плаща и очаква от него да върши работа. Само че човека си прави каквото си иска, шефа идва и казва, какво е положението? И той почва да криви. Един път ще криеш, втори път ще криеш, той ще разбере. Не само, че няма да получи заплата, ще бъдеш изгонен. Така че не може да си живее без отчетност. И да искаш. Светските хора се отчитат. Отчетността е кристалност. Кристалност. И ако ме питате защо, ще ви кажа. Защото пиеме от живата вода, която е кристална. Не можем да претендираме, че пием от живата вода, която е Христос, а пък в нашия живот да е нещо мътно. Не знаеш какво прави, откъде го прави, какво бе, как си, бе, не го разбираш просто, защото е водата мътна. Ако ти претендираш, че пиеш от живата вода, която е кристална, само като поставиш тази вода кристална пред когото и да е, те през нея ще виждат всичко. Но ако не могат да виждат, ти не пиеш от кристалната вода, ти пиеш от някаква мътна, където просто изворите си отровни. Ние всички трябва да бъдем отчетни. Сега разбира се, не трябва да дадеш отчет. Примерно, ако имаш семейство и жена ти отива да даде, чакай, аз трябва да бъда отчетна, ще ходя при комшията днес. Не, не, ти не можеш ходиш при комшията, ти имаш мъж. На мъжа ти трябва да дадеш отчетност. Мъжо, на жена ти. Деца, на родителите ти. Църква, трябва да дадеш отчет на лидерството в църквата, в която се намираш. Не можеш да ходиш да дадеш отчет в другата църква. А? Кажете ли, така ли е или не така? Отчетността показва колко си стабилен и кристален и колко не те е срам от нищо. Кои крият бе хора, които са забатачили положението? Адаме, къде си? Скрих се, защото се оплаших, понеже съм гол. Значи проблемът ти е гол.
И хората, които са голи обикновено, говорим духа, те обичат да камуфлажират нещата, че нещата не са такива. Нека да ви кажа нещо. През животът ни всичко ще бъде изпитано. И песента ни, която пеем, и словото, което говорим, и нещата, които претендираме, че са такива, а всъщност са други, и всичко това ще бъде изпитано. Дай ще го кажа по друг начин. Словото го казва. Всичко това, което сте направили в тъмно, ще се изяви през покрива, ще се разбере, нищо скрито няма да остане. Светските хора казват, шилото рова не стои. Все ще избие от някъде. Така че така ли иначе, всички ще разберат това, което се е случило. Ето защо е хубаво покаянието да дойде лично от твоите извори. Знаете ли, че има принудително покаяние? Искате ли да ви го демонстрирам? Някой си прави далаверите, християнин, прави си далаверите и в момента го хващат. И той идва и почва да съжалява, почва да плаче, съжалявам. По-скоро това не е покаяние, а съжалява, че са го хванали. И той иска, не иска, трябва да се прави, че е това покаяние. Истинското покаяние е преди да те хванат. Идваш и ти казваш, ей, направих го, помогнете ми. Разбрахте ли? Някои хора се покаяват принудително. Това не е покаяние. Стария човек не може да бъде честен. Стария човек не може да бъде духовен. Защо? Умря духовно. Ако искаш, ти блъскай някой човек. Абе, бе, кога ще си духовен, кога ще таковаш? Ало, нещо трябва да възкръсне в него. За да възкръсне, той трябва да срещне господарят на живота. Савел е бил един от тях. Той срещна светлината на живота и живота му се промени. Не можеш да накараш стар човек, като говоря стар човек, не говоря за стар човек като години, стар човек, паднал от естество на Адам. Не можеш да го направиш духовно същество, ако не срещне духовния господар, който да променя животът му. Затова Бог го изгони, за да може сега, като се върне, да мине през Христос. За да яде от дървото на живота. Така че стария човек не може да бъде духовен. Стария човек не може да живее духовно. Не се чудете. Защо плътски християни съдят и не могат да понасят пророческо хваление или примерно чуждо име да ръкопляскаш, чуждо име да скачаш, да се радваш, чуждо име да правиш неща, които просто блокират разбирането им, понеже духовните разбират духовните. Плътските се побъркват от духовното движение на Бог на земята. Ето защо има разногласие. Стария човек не може да търси Бога. Да сте видели някъде Адам да търси Бог? Не, Бог търсеше Адам. Къде си Адаме? Стария човек не може да търси Бог. Новия човек търси Бог. Последният Адам търсеше баща си, така ли е? Последният Адам, който е Христос, и целява, прави чудеса, в един момент отива на уединено място и търси баща си. Не Бог търсеше Исус, а Исус търсеше баща си. А Бог търсеше Адам. Това да ви говори ясно. Мога ли да кажа още нещо? Слабият иска да го търсят. Силният търси Господа. Слабите иска да ги търсят. Силните търсят Господа. Силните търсят Господа. Слабите искат да ги търсят. Ето сега, мен не ме търсят, аз съм отпаднал. Ти откъде разбираш, че си паднал, бе? Ако си разбираш, че си паднал, айде върни се. Не, това е манипулация. Ето сега, мен никой не ме търси. До сега говорихме какво не може стария човек, нали? Кажете. Сега ще запишете какво може стария човек. Стария човек може някои неща. Но ще засмаяте какво може стария човек. Стария човек може да се крие от Бога.
Преди малко го казах. Стария човек може да се крие. Вие го видяхте как Адам се криеше. Открадна ли бе, брато? Не, просто си взех. Стария човек може да се крие от Бога. Стария човек може да обвинява. Вие видяхте как обвини Бог и жена си. Ако виждате постоянно някой да те обвинява, не е просто само дяволът. Това е поведението на стария човек. Това е характера на стария човек. Постоянно довинява. Стария човек може да се гневи. Може да го видите в живота на Каин. Как уби брат си? С любов? Стария човек може да се гневи. Стария човек може да има ярост. Стария човек може да има злоба. Стария човек може да хули. Стария човек може да срамотно да говори. Стария човек може да измами. Това ви го казах преди малко в Колосяни 3:8. Но сега отхвърлете и вие всичко това. Гняв, ярост, злоба, хулене, срамотно говорене, лъжа. Всичко това е в стария човек. В стария човек. Стария човек може да измами. Може да ви го покажа това в лицето на Яков. Името му е бил мошенник или лъжец на еврейски. Какво правише Яков, мошенника, лъжеца? Прецака брат си, взе пророството му, излъга баща си. Всичко, за да може на него да му бъде добре. И той е помислил, че ще прецака Господ, но Бог му показа реалността каква е. Няма да остава, докато не благословиш. И какво каза Господ, помните ли? Как ти е името? Чакай малко. Бог знае ли всичко? Защо трябва да го пита? Все едно Бог е забрал. Чакай, че с две думи му подхвърля. Искаш да ти благословя? Я си погледни името. Ти носиш име на мошенник. А и каквото е името ти, такъв е живота. С две думи, аз не благославям мошенници. Промяна на името ти, Израел. И Словото казва, че Яков, вече като Израел, когато Бог му каза, няма да си наричаш Яков, ще бъдеш Израел. Вижте какво направи вече Израел, не Яков. Как ти е името, Господи? Като Яков той не се интересуваше кой е Бог, но като Израел, той попита. Кой си ти? Как ти е името? И Словото казва, че Бог там го благослови. Кога? Когато вече беше променена идентичност. Името ти е свързано с твоята идентичност. С това вниманието как ще кръстите децата си. Каквото е името на детето ти, това ще бъде и животът му. Запомнете го. Стария човек може да измами. Стария човек може да лъже. Може да лъже. Да знаете, може да лъже. Пазете се. Стария човек може да умре преждевременно. Да не може да живее всичките си години. Бог му го каза на Адам. В момента, в деня, когато ядеш, ще умреш. Един ден за Господа са 1000 години, 1000 години за Господа един ден. Тоест, Адам умря точно 930 години. Не е могъл да стигне 1000 години. Тоест, не е могъл да завърши денят си с две думи. Значи умира преждевременно. Стария човек умира преждевременно. Хора, които умират преждевременно. Стария човек. Не може да има пълноценен живот. Защото живота не е в стария човек. Живота е в новия човек. Крадецът влиза да открадне, но аз дойдох, новия човек, Христос. Аз дойдох, за да имате живот. Когато си под властта и авторитета на новия образ, който е Христос, живота ще тече от всякъде. Християни, които са плътски, имат желание да угодят на Бога, но не могат. Защото за да угодиш на Господа е нужна вяра. А стария човек няма такава. Защото вяра да идва от Христовото Слово. Плътските хора не живеят чрез вяра. Те се опитват да живеят чрез възможности. Затова, когато има трудна ситуация, те не търсят вяра. Те търсят човек, система, възможност. Стария човек може да живее само в плътта. Чухте ли ме? Нека да отидем да видим тогава какви са делата на плътта. Галатяни 5 глава 19 до 21 стих.
а делата на плътта са явни. Или т.е. делата на стария човек са явни. Те са блудство. Ако видите хора да блудстват, активира се стария човек. Разбира се, демоните помагат. Всъщност, нека да ви кажа как стоят нещата. Бездна призовава бездна. Мисля, че миналия път ви го казах. Създанието търси създателя. Виждали ли сте магнит, който може да привлича пирони, желязо? Магнита привлича. Човекът, който обича да лъже, демон на лъжа се активира и влиза в живота му. Човек, който обича да блудства, такъв демон идва и се паркира в тялото му. Това е комбинацията. Когато двама души започват да се запознават, искат да създават семейство, единият партньор търси да си приличат, да обичат еднакви филми, еднаква храна, еднакво да се обличат. Търсят просто да си съвпадат, така ли? Но когато не си съвпадат, не могат да се... Не могат да се свързват, не могат, затова те се разделят. Обаче опитват се един друг да си допадат. Така са и демоните с хората. Те си допадат и човека обича да краде, и дяволът обича да краде, и оп, стават приятели, оп. Така че делата на плътта са блудство, нечистота, разпътство, идолопоклонство. Скоро аз ще говоря за идолопоклонство. Сега, идолопоклонство или идолослужение е едно и също. Но това идва от идол, на когото се покланяш. Например, сега, ако видите хора, които се покланят на снимки, православни, кръстят се, целуват, покланят се на снимки, или, примерно, тези идоли в старите времена на Библията, където са се покланили на разни дървета, на разни неща. Ако ги видим днеска, не ще каже, а, тия пък покланят се на глупости. Нали така? Нали така? Но съвременните идоли, знаете ли какви са? Ако не ме питате, няма да ви кажа. Първият идол, съвременният, са парите. Съвременният идол на 21 век са парите. Успеха. Успех, пари, пари, успех. Вижте, парите са от Бога. Парите сами по себе си не са зло. Но любовта към парите могат да те побърква до така степен, че да се покланяш на тези пари. Ние имаме една картина в словото, как Новоходоносор издига един образ. И лицето и главата на този образ бяха от чисто злато. И заповяда на глашатая да съобщава на всички, че в момента, когато започне музиката да засвири, всяка вид музика, помните, бях ви говорил това в хвалението, казва, като ще чуете всяка вид музика, да паднете и да се поклоните на този златен образ. Тоест, това е големият идол на целия свят днес. Всички да се покланят на този златен образ, този златен образ са парите, успеха. Лъскавото, златното, скъпото, парите, парите. Покланяме се, само да ги имаме, само да ги имаме. Сребролюбието е коренът от старото дърво, който отключва всякакво зло. Съвременните идоли, най-опасните са, номер едно, парите. Да се покланяш на парите. Номер две, да обичаш нещо или някой на земята повече от Бога. Това е идолопоклонство. Да обичаш служението си повече от Бога. До такава степен да се вторачиш в служението, че да нямаш никакво време да общуваш с Бога. Това е идолослужение. Да обичаш храната повече от Бога. Е идолослужение. С две думи. Идолите са тези, които те отклоняват от истинския Бог. Без значение какво е. Ти сам можеш да си определиш какъв идол имаш в главата си. Ако нещо те отклонява от Бога, когато трябва да имаш време да общуваш с Бога, ти си заед. Когато трябва да се покланяш на Господа, ти си заед. Когато трябва да вземеш решение с Бога или с еди какво си, ти имаш причини. Ама аз имам семейство, трябва да го храня. Знам, че трябва да го храниш.
Но аз мисля, че ако Господ не благослови, за да го храниш, няма и да можеш. Защото Бог не дава сила да придобием богатство, окей? Разберете ме. Ако всичко това, което те отклонява от Бог, е идол. Така че делата на плътта или делата на стария човек също е идолопоклонство. Даже в момента Святи Дух вярвам, че ми показва картина. Как започна разговор на Бога с Адам? Понеже ти послуша гласа на жена ти, а не моя, е идолопоклонство. Тук ми става въпрос, не дайте сега да слушате жените си. Не, не, слушай жена ти, ако тя те води към Бога. Но ако жена ти те държи далеч от Бога, това е проблемът. Понеже ти послуша гласът на жена ти. Не е лошо да слушаш гласа на жена ти, когато тя те вика или ти казва нещо. Но ако нейния глас те отклонява от Бога и ще причинява рана да напуснеш с това, което Бог те е благословил, това е идолопоклонство. При положение, че Бог му е казал на Адам първи преди жена му. Holy Spirit, благодаря ти. Колко от вас вярвате наистина, че Святия Дух е тук? Добре, я отворете Откровение 2 глава, 1 стих. До ангела на Ефеската църква пиши, това казва онзи, който държи 7-те звезди в дясната си ръка, който ходи сред 7-те златни светилника. Зная твоите дела, твоя труд и твоето търпение и че можеш да търпиш злите хора. И си изпитал онези, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжливи. И имаш търпението и за моето име си издържал. И не си се уморил. Но имам против теб, че си оставил първата си любов. Това направи Адам. Остави първата си любов, който беше Бог. И тръгна да следва да чуи гласът на жена си. Първата любов не е жена ти. Първата любов не е колата ти. Първата любов не е къщата ти. Първата любов не е каквото иде на земята. Това е Бог. Чухте ли ме? Бог и всичко останало да си чака реда. Ако не беше така, защо Бог му е казал на Авраам? Искам твоят син, когато ти обичаш, с две думи му подхвърля. Ти започваш леко да ме отместиш на училище, на изпит. И къде? Мория. Буквално Мория на еврейски означава Божието училище. Какво ще правим там? Ще убиеме това, което обичаш. Така че делата на плътта са явни. Отново ще ги цитирам, че много пъти сме спряли. Блудство, нечистота, разпътство, идолопоклонство, чародейство, вражди, разпри, ревнования, ярости, партизанства, раздори, разцепления. Когато виждаш, че някой разцепва, и не само църква, Авесалом беше един от тях, който разцепваше царство на баща си и крадеше сърцата на хората към себе си. Когато се опитваш да крадеш сърцата на хората към себе си, е дело на стария човек, който се движи в път. И знаете ли, между другото, това не е част от проповета или част от училището, от урока. Имаме двама души, които са висяли на дърво. Авесалом и Юда. Юда вися на дърво, понеже се обеси, понеже предаде и продаде лидера си. Авесалом вися на дърво, защото предаде и застана срещу баща си. Авесалом имаше уникална красива коса, с което той много се хвалиш. Всъщност, с това, което се хвалиш, точно това ще те убие. Единствената ти хвала трябва да бъде Христос. Той яздеше едно муле и влязал е в една гора, там, където клоните бяха гъсти, понеже бягаше от
силните войници на Давид и косата му изневери и се захвана, косата му се закачи зад големите храсти. И той висеше и мулето си продължи пътя. Мулето няма проблем. Защо няма с какво да се хвали? Така че мулетата, които изглеждат прости в очите на другите, те могат да си продължават живот. Но тези, които могат да се хвалят, че са голямата работа, точно това ще ги предаде и ще ги убие. И той се закачи и висеше. Така каза словото, аз не го казвам. Увисна между небето и земята. Чак настръхвам, че го казвам. Юда беше по същия начин. Увисна във въздуха. Тоест, запишете си, нито небето, нито земята ги искаше. Да застанеш срещу баща си, който те изгледа, благодарение на него ти си това, което си ти, издигнате, помогнати. И тук не говорим само за духовен баща. Трябва да признаем и нашите биологически бащи, дори да са били лоши. Вярно е, че не са направили достатъчно. Все пак трябва да благодарим, че без тях нямаше да ни има тук на тази земя. Трябва да бъдем благодарни. Есаломци има също, които просто действат по този начин с духовните си лидери, духовните си бащи. И това, което ще ги убие, красотата на тяхното хваление към себе си или красотата на тяхната хвалба, точно това ще ги предаде. Точно това ще ги убие. И ще висят. Нито небето ще ги приеме, нито земята. А делата на плътта са явни. Те са буцно, нечистота, разпъство, идолопоклонство, чародейство, вражди, разпри, ревнования, ярости, партизанства, раздори, ръцепления, завист. Пазете се от тази завист, да знаете. Саул беше един от тях. Завистта го унищожи пред цялото време да мрази и да гони Давид, който му помагаше. Пиянства, пирувания и други подобни, за които ви предупреждавам. Както ви предупредих, че които вършат такива работи, няма да наследят Божието царство. Това много трябва да ни плаши. Не малко, много! Не се самоуспокоявайте, че идвате на църква. Защото църквата и Божието царство, разликата е небето и земята. Може да дойдеш на църква цял живот и никога да не бъдеш част от Божието царство. Казва, тези, които вършат такива работи, няма. Няма да наследят. Няма наследство. Няма да влезеш там. Няма. Правите ли разлика между Божието царство и Небесното царство? Небесното царство и Божието царство са едно и също нещо. Разликата в това е, че когато чуеш или четеш в Библията за Небесното царство, говори за същото царство, което е на небето, и когато чуваш за Божието царство, означава, че това Небесно царство ще слезе на земята и ще стане Божието царство. Схванахте ли? То е едно и също. Само когато четеш, че е небесно или Божие, небесно е на небето, Божие е на земята. Но това е същото царство, за което Исус каза. Вие се молете, казвате, Отче, нали, да дойде Твоето царство, както на небето, така, т.е. то е едно и също царство. Не са две различни. Така че няма да наследят Божието царство. Т.е. това царство, което ще бъде на земята 1000 години, няма да бъдеш там. Добре, до сега сме говорили какво беше. Какво не може стария човек, после казахме какво може стария човек. Нали така? Сега запишете си да знаете какво няма стария човек. За да знаете колко трябва да мразите този стар човек и да го оставяте на кръста и да не му използвате услугите. Защото когато използвате нека трябва да го кажа и това. Когато използвате услугите на стария човек, вие го сваляте от кръста. Като го сваляте от кръста, вие не сваляте само стария човек, вие сваляте всичко онова, което е било изговорено върху него като проклятие. И всичко това, което той може и това, което той не може. И не само. Кажи не само. Когато го сваляте от кръста, за да използвате услугите му, ставате удобни на дяволът.
Той иска стария човек. Защо Бог разпъна стария човек? За да не може дявола да използва стария човек. Врага, дявола, демоните искат плътските християни. Те са удобни. Плътските са именно този стар човек. Окей? Така че какво няма стария човек? Запишете си. Няма страх от Бога. Колко от вас сте си запитали някакви въпроси? А как може този пастор да лъже? Или как може този християнин да прави това? Няма страх от Бога. Просто си е свалил стария човек от кръста, за да му използва услугите. Стария човек няма страх. Хората, които няма страх от Бога. Жената, която ти ми даде, с две думи, ти си виновен! Човек, ако ти имаш страх от Бога, би трябвало да затвориш устата си и да трепериш. Да дигнеш такъв тон на Бога. В Неговото присъствие, в Неговата градина. В Неговия дом. Нарича се нагос. Без страх. Нагос. Без страх. Какво няма стария човек? Няма страх. Искате ли да ви кажа какво има стария човек? Запишете си. Има проклятия, които са били изговорени от Бога върху него, така че не общувайте с него. В момента, когато се докоснеш до този стар човек и позволиш да дойде върху твоя живот и да му използваш услугите, ако искаш да работиш в банката и заплата ти да бъде 50 000 долара на ден, не на месец, казвам ти, проклятието ще ти разкаже живота. Защото това е слово от Бога. Поради теб земята ще бъде проклета. Не случайно. Той отиваше само надолу, и само надолу, и само надолу. Единият му син убива другият му син. Това е надолу, това не е нагоре, това не е процеса нагоре. Това не е здраво семейство, това не е добро семейство. Това е надолу, това е проклятие. Значи единият ти син добие другият ти син. Кажете ми, това благословение ли? Отговорете ми. Проклятие. С когото се събереш, такъв ставаш. И не само. В деня, когато Бог сътвори човека, той го направи по Божие подобие. Вижте, когато Бог сътвори човека, той го направи по Божие подобие. Създаде ги мъжки и женски пол, благослови ги и ги наречи човек в деня, когато бяха създадени. Това е в деня, когато Бог направи човека съвършен. Но чуйте сега трети стих. Адам живя 130 години, т.е. той си го живя вече, след като се провали. Той си живя живота и роди син по своя подобие, по своя образ. Не вече по Божия образ. Т.е. след като стария човек се поквари, вече не действаше по подобието на Бога. И всичко това, което се ражда от него, не се ражда по подобието на Бога. Ражда се по неговото подобие. Т.е. ако той се е криел, и децата му ще се крият. Не го ли направи Каин? Бог му каза, Кайне, кръвта на брати вика към мен. Къде е брати? Откъде да знам? Да не съм опозоч. Това е криница. Ако бащата се е криел, и дето ще го направи. Какво ще кажете? Стария човек, запишете си, не ражда и не създава нищо по Божие подобие. Ражда и създава и прави всичко по Негово, а Неговото е покварено. Не създавайте, не раждайте, не правете каквото и да е, ако стария човек все още е във вас. При да раждате и да правите каквото и да е, закарайте го отново на кръста и се облечете с образа на Христос. Ящо дървото на живота. Имате взаимоотношения със Святи Дух. Търсете Господа. Отхвърлете всякаква лъжа, злоба, омраза и така нататък. Прочетах ви преди малко. Това е начинът, по който ти, като отхвърляш лъжа, измама, злоба, ти всъщност казваш на тази стара път или на стария човек, приковавам те, приковавам те, стой си там. Това е начинът пък как обратно да го върнеш на кръста. Този стар човек. И всъщност тогава и да създаваш каквото и да е, и да раждаш каквото и да е в духа. Дали ще е песен, молитва, стихотворение или бизнес, ще бъде
по Божият начин, по Неговият начин, по Неговото подобие.